Здравейте! Поради създалата се обстановка в държавата ни през последните 2-3 дни и затварянето на всички обществени места с цел да не се натрупват много хора на едно място, затвориха и фитнес залите. Това, че фитнес залата е временно затворена, не означава, че и ние трябва да бездействаме тези 2 седмици. Не, аз мисля, че трябва да направим точно обратното, а именно да предизвикаме себе си. Затова съм ви измислил следното фитнес предизвикателство. Предизвиквам ви да правите по 100 клека, 100 коремни преси и 100 лицеви опори на ден. Всеки може да участва в предизвикателството, като правилата за него ще видите в описанието на клипа. Най-добрата трансформация ще се изтегли на 29-ти, като победителя получава следните неща. Безплатен хранителен режим, както и тренировъчна програма, също така и тази хранителна добавка, която ще ви помогне за по-бързото горене на мазнини. Успех на всички, знам, че можете. Започнете сега!